Здравейте всички! Аз съм Ники Бонев. Поздрави от мъглива и дъждовна Варна. Верен на максимата, че няма нищо по-хубаво от лошото време, реших да съкам едно ефектче, което имам отскоро. Битулупа Рексто. С негова помощ нуждата от втори китарист автоматично отпада и можеш да свириш едновременно 2, 3, 4, 5, 6 китари, колкото си искаш. Ще ви демонстрирам как в реално време един човек може да свири 3 или 4 китари, колкото си иска, според това какво е изкомпозирал. Ще ви представя инструментала In My Heart от моя соло проект Колибри. Thank you.
Беше демонстрация на Deep Looper X2. Чудесна машинка. Благодаря.